Стига, бе, толкова ще е добра. Не, не. Буквално просто е мърджер, просто смесва буквално мобилна Това игричка. нещо. Не е вярно, Транк. Бате, пуснах Cybernetic и ми крашна играта. Траш писи, не знам кога ти кажа. Ако трябваше да играя, ако питаш мене. Значи не стига, че играта е dog пък съм една блъска с 20 000 мода. Мисля, че тия 20 000 мода правят някои проблеми. И тъпия раздава се шан крашата, фък. Ай сега, ако го луднеш, пак и ти крашни. Не, то просто не се отваря. Какво му стана на този position switch, бе? Защо не бачка? Чай го изтрия. What the fuck? Аре, бе. Ти докато се А цъкаш защо не се отваря, бе? Cybernetic Extended List ли беше? Не знам.